Регистрирайте се в приложението, като предоставите своя телефонен номер и го потвърдите, като въведете получения на SMS код. Попълнете необходимите данни за създаване на профила ви. Изберете любимите си спортове, които практикувате, за да можете да бъдете поканени и уведомени за нови събития. За да създадете ново събитие, изберете спорт, който искате да играете, и изберете място, на което искате да резервирате час. Отворете графика на комплекса и изберете свободен час, подходящ за вас. Изберете броя на играчите и типа на събитието – публично, частно или абонаментно. Публично събитие ще бъде отворено за всички членове на приложението и те ще бъдат поканени да се присъединят към него в зависимост от техните любими спортове и град. Поздравления! Успешно резервирахте час, като създадохте спортно събитие. Можете да създадете отбор, с който да играете любимият си спорт с хора и цели отбори, които познавате. Просто отидете на раздела «Отбори» и натиснете «Създайте», изберете име и снимка за вашия отбор и сте готови. Натиснете «Управление на членове», за да поканите играчи от приложението или чрез изпращане на линк с покана. Ако искате да одобрите нови заявки за вашия отбор, натиснете раздела «Изчакващи». Ако искате да прегледате всички поканени към отбора ви, натиснете «Поканени». За да създадете частно събитие, трябва да изберете отборите, от които искате да поканите играчи. Системата ще покани целия отбор, който сте избрали, но играчите трябва да потвърдят участието си. Всяко частно събитие може да бъде абонаментно. То ще се повтаря всяка седмица в същия ден и час с същите отбори. Можете да направите всяко частно събитие и абонаментно, като изберете опцията. Ако искате да поканите хора, които нямат приложението, можете да отворите вашето събитие и да изпратите покана на играчи от вашите контакти, като им изпратите линк с покана. Ако искате да присъедините приятел, който не е член на апликацията, не се притеснявайте. Можете да добавите вашия приятел плюс едно, който не е регистриран, но трябва да поемете отговорност за неговото присъствие. Имайте предвид, че ако не се регистрирате на мястото на събитието или не отмените 2 събития на време, вашия профил ще бъде ограничен и няма да имате възможността да използвате вашия акаунт. Ако искате да се присъедините към някое публично събитие, за което сте пропуснали нотификацията с покана, натиснете раздела «Публични събития» и намерете най-доброто събитие за вас за избраната дата и час.